Никога не съм тичала толкова бързо, колкото за есенната колекция в Пепко. Нека видим някои неща, които ми хванаха окото. Този чайник е направо приказен, едвам се сдържах да не си го взема. Има и подобен стъклен. Разбира се, разнообразието от чаши не разочарова. Ето тази като пънче много ми изкефи, има нещо много яко в нея. Този салфетник също много ми хареса. Не знам дори защо не го взех. Може би ще се върна. Ето тези солнички също, вижте ги, просто са толкова сладки. Тази дървена дъска под нос, може би е едно от нещата, които най-много ме впечатли. Имат и ето такива лампички с листенца. Имат и тези супер сладки поставки за свещи, както и самостоятелни свещи. Имат и много декорации. Тук ви ги показвам за малко. Тази лампа много ми хареса. Много ме яд, че няма да си отива с нищо в нас, за да си я взема. По същия начин и с тези брутални възглавнички тикви. Ето и още от разнообразната декорация. Препоръчвам ви да не чакате много, защото според мен нещата бързо ще се изчерпат. Имате няколко по-семпли чаши, но отново тематични. Аз взех тази за офиса, защото ако я занеса в нас, мъжа ми ще ме изгони. Ето и тази също са много сладки. Тези супер сладурски форми за печене ги намерих на един от другите рафтове, така че се оглеждайте, а тези кърпи си ги взех. Вижте и тази ретро кутия и ми кажете дали бихте я ползвали за сладки или за принадлежности за шиене.